една влада подкрепя културата. Тя е културна влада. А когато не подкрепя, тя е само административна влада. Няколко афоризма, които преведе Таня Попова, за което ви благодаря. Само една кашчица на сръбски. Činjenica gdje se nešto nije desilo, jer nije bilo pokazano na TV, ne znači da postoji televizija. Платонска любов постои. Платонска мрежа нема. Как? Мрежня. Когда сотвари прилично и едноставне, не може да проче без компликация. Значи, когато нещо е, да, разбрах. По чему е тайна вашия успех? Швейцарския банкерския тайни. Най-болja влада е она, когда няма власт. Kada se laž ponovi 1000 puta, postaje glasanje. Скоро в България имахме избори и точно така става. И сега на български, да, едно степно, което се казва на здравица, жела. Живели, да. И посветено на моя баща, който е бил военен летец. Всяко кацане, тате, е тежък грях. Не хвърляй шлема. Височината не откопчавай. Никога не си се учил на страх. Няма смърт, щом полетът продължава. Пришпори проклетия самолет. Обърни го по гръб, удари го в тавана. Истинският пилот е роден с късмет. Да не говорим за капитана. Трудно се диша, но знаеш сам. Въздухът горе е рядък, тате. Който нарече въздушен хулиган. Щеше да бъдеш герой във войната. Нека ругаят от всеки пул. Нека предричат мъгли и бури. Ти, гениалният темерук, плюй надолу и следвай курса. Всички земни часовници съм сверил и не да кацнеш, ще чакам, тате. Казват, още не си се приземил. Значи, истински